Добро утро, приятели на моя канал Здравословна кухня. Казвам ви добро утро, защото е доста раничко. Вие ще го видите това видео малко по-късно, но при мен е раничко, защото подготвям закуската за семейството и съм станала по-рано, понеже искам да им приготвя макарони на фурна. Макарони на фурна с сиренце. Опитвали ли сте такава рецепта или ги ядете само сладки? Аз ги приготвям по двата варианта, но сега съм решила да ги направя с сиренце. За това обаче съм си взела ето тази паста, пълнозърниста биопаста. Все пак трябва да се храним здравословно, затова трябва да подбираме и храната си. И сега, за 6 порции аз ще използвам половината от тези макаронки. Сложила съм на котлона вода да заври и ще сложа 250 грама макарони в водата. А във времето, докато се варят макароните, аз ще направя и заливката на макароните. Така, ред по ред всичко ще ви покажа. А вие може да ми напишете в коментар, правили ли сте макарони на фурна, но с сирене. Или пък с сирене и захар. Аз в канала имам такава рецепта с сирене и захар, но сега в момента се чудя дали да ги направя само с сирене или да сложа и малко стевия, защото с сирене и захар станаха много хубави, но преди 2-3 години. Сега вече няма кой да яде с захар храна. Докато приготвям поливката на макароните, аз ще реша дали да сложа и стевия. Така, измервам 250 грама и ги слагам в тенджерката. Само преди да ги сложа тези макаронки да се варят в тенджерката, да ви ги покажа и как изглеждат. Ето ги. Това е пене ригатоне. Тази паста е най-подходяща на фурна, за макарони на фурна. Само че този път пълнозърнести, а не бели. Избирайте винаги пълнозърнестата паста пред бялата паста. Така, водата ми загря и отивам да сложа макаронките да се сварят вътре. Ще ги варя толкова, колкото е на указанието. Мисля, че тези макарони се варят 15-на, не, между 10 и 12 минутки се варят, така че толкова ще ги сваря и аз. Ето тук на опаковката се пише, винаги се съобразявайте с какво е написано на опаковката. 10-12 минутки. Даже аз мисля да ги сваря 10 минути, защото след това ще минат още една термична обработка. И сега, докато макаронките ми се варят, аз да си подготвя и самата плънка и заливка. Ще приготвя макароните с сиренце на фурна. Вкъщи ползваме само козе или овче, затова и този път няма да изневеря на себе си, нищо, че ще готвя във фурната това сирене. Краве сирене не сме ползвали, не мога да ви кажа, може да има много години. Много, като ви казвам, сигурно 20 години, не знам, не съм опитвала краве сирене. Докато от млечните продукти, докато от млякото, когато приготвям нещо с мляко, понякога използвам краве, но специално за сирената там компромис няма. Отварям една кутия с сирене. Така. Къде се вада? Вижте какво хубаво саламурено сирене. Са приготвили гърците. Ето така. Да има. Сиренце да има. Вие може да си сложите сирене каквото хапвате, но съвета ми е да внимавате с млечните продукти от краве мляко, защото са най-алергизиращи. Намачкам си сиренето. Много обичам макарони на фурна. Като бях дете,
Да ви кажа, аз бях много злоядо дете. Изключително злоядо дете. Само моята майка може да ви каже какво злоядо дете бях. Почти нищо не ядях. Жената се беше хванала в чудо с мене. Какво да ми сготви, какво да ям. Нищо не исках. По цял ден можех да карам ето така. Но пък макарони на фурна обожавах. И тя, дето се казва, ми беше хванала цаката и ми приготвяше много често макарони на фурна и крем карамел. И аз си хапвах, обаче отново не можех да ям много. И имам спомени. Аз съм ми ги разказвала, тя сигурно ги помни, като ям нещо, така да речем, ето така, изям някаква част от тавичката и за да изглежда повече, режа и слагам върху другата част. Режа и слагам, за да се отвори по-голямо местенце. Аз не се усещам, че нататък трупам отгоре върху другото и майка ми със сигурност ще разбере, обаче така правех. Както и моята баба. Тя ми правеше едни много хубави банички. Аз ги имам в канала тези банички. Може някой път да ги направя, но този път ще с пълнозърнесто брашно, защото край вече приключих с бялото. И да мога да опитам и аз, ще трябва да е с пълнозърнесто. Тази моя баба ми правеше банички, само и само да ям. Толкова злоядо дете бях като малка. А сега си хафам. То си пролича с 30 кила отгоре, които качих. Но вече край. Отново ставам злоядо дете. Така, намачках си сиренцето. И в тази купа ще направим и заливката. За половината пакет макарони ще сложа 6 яйца, защото те ще бъдат за 6 порции. Ще има и за днес, ще има и за утре за закуска, за да не ставам утре рано да приготвим закуската, като днес. Спи ми се и става. Какво да направя? Трябва да се закусва. 6 яйце. Така, приятели, всички знаете как се правят макарони на фурна. Предполагам, може да има млади домакини, които не знаят. Аз, например, да ви кажа и още една история. Като бях млада домакиня, когато се ожених, т.е. когато се омъжих, аз не съм се женила, омъжих се. Когато се омъжих, ще приготвим на съпруга макарони на фурна. Хубаво. Обаче, знаете ли, че аз сложих една чаша прясно мляко и макароните си бяха отгоре сухи. Моя мъж като ги видя, вика: бе, жена, какво правиш? Не се прави така. Колко? Как? Слагай, трябва да се покрият макароните с мляко, иначе те ще изгорят отгоре. Така. Така че не всеки знае, колкото и да е просто някоя рецепта. Аз сега имам кулинарен канал, разбира се, и правя какви ли не неща. Не всеки знае в началото, когато започва, как да готви. Същото беше и с мусака. Обичаме мусака вкъщи, аз не знам как се прави мусака. Така, една баба ме научи как да направя мусака. Хубава мусака. Така, сега наливаме прясно мляко към яйчицата. Почти цялото прясно мляко. Айде, няма да е съвсем цялото. Да видим този път макароните дали ще ми останат сухи отгоре, както едно време. Да си припомня младостта. Макарони на фурна не съм приготвила, приятели, повече от 2 години. Можете ли да повярвате? Аз преди 2 години някъде, сега юли месец става 2 години, ми откриха, че съм с преддиабет и 1 година почти не бях яла въглехидрати, след което, като поотслабнах и нещата се контролираха, малко по малко започнах да ги включвам в храната си, но малко. И на вас ще ви кажа, ако искате да отслабнете въглехидрати само сутрин или само на обяд, не дейте да хафате и сутрин и на обяд, а за вечер го забравете. Просто въглехидратите вечер забравяте. Така, до тук добре, готови сме. Сега изчаквам само макаронките да се сварят и продължаваме нататък да сглабяме закуската. Хайде, ето ги макаронките, сварени, и както ви казах, не ги приварявайте. Варих ги точно 10 минути.
защото по принцип не е добре да се преваряват макарони. А сега ще претърпят и още една термична обработка, така че няма нужда от повече. Слагам масло, за да може да се разтопи в топлите макарони. Фурната я включвам на 200 градуса да загрява, за да сложа вътре нашите макарони на фурна. Само че в по-лек, по-здравословен вариант. И така, приятели, аз одеве започнах да ви говоря, одеве за вас е веднага, започнах да ви говоря за въглехидратите. Ако искате да отслабнете, много внимавайте с тях. Единственият ми съвет е: мерете въглехидратите. Аз така се справих. Нищо не съм мерила, но въглехидратите си ги мерех. До 50 грама в суров вид. Сурова паста, суров ориз, елда, киноа, всичко в суров вид до 50 грама е нормата. Аз използвах даже и по-малко, около 30 грама използвам. И продължавам да се придържам към това нещо. И въглехидратите най-добре да си ги хапвате сутрин и на обяд, или на обяд, а може и сутрин и на обяд, нали, но вече когато сте отслабнали, когато се борите все още с килограмите, се изберете на едно от двете хранения, сутрин или на обяд. И другото, което е така важно, сутрин не започвайте закуската си с сладка закуска. Избирайте соления вариант. Затова аз преди малко ви казах, се чудих сладко или солено, да сложа или да не сложа стевия. Стевията няма нищо общо с захарта, но тя провокира отново сладък вкус. Нищо, че е стевия. Вие като опитате сладичкото и рецепторите веднага започват да търсят сладкия вкус. И цял ден ще ви се яде нещо сладко. Имайте предвид, че сладостта е нещо като наркотик. Буквално ставате зависими от сладостта. Така, слагам, т.е. сложих сиренцето, затова избирам за тези макарони на фурна да си ги направя само единствено в солен вариант. Така че няма да добавям никаква стевия. Вижте колко много сиренце сложих. Слагам толкова много сирене, слагам толкова много яйца. Има хора ме питат, ама защо толкова много яйца? Защото това са протеини. Това са качествени протеини, които са ни в помощ. С тях ние се чувстваме сити. Целта е да сме сити, за да не похапваме нищо между храненията. Това е също едно друго правило, важно при отслабването и изобщо при здравословната кухня, да сме сити и да не похапваме нищо между храненията. Както и да оставяме около 4-5 часа между всяко едно основно хранене. Може да се храните 3 пъти, може да се храните 4 пъти. Няма значение колко пъти, трябва да оставяте 3, 4, 5 часа между храненията, така че да не прегладнявате и на следващото хранене да ядете много. И същевременно с това пък и да не сте толкова прияли са, че да пък пропускате хранене. Не е редно да се пропуска и хранене. Ето ги нашите макарони. Пъхам ги във фурната да се изпекат. И виждате ли, сега са под млякото. А едно време стояха отгоре. Половината от макароните бяха отгоре. Добре, че беше съпруга вкъщи. Каза: жена, какво правиш, бе? Няма да станат. Няма, ама на 20 години. На 20 години така се мисли. Аз не можех да готвя тогава. Какво? Макарони на фурна. Така. Слагам ги във фурната да се изпекат и ще се видим след мъничко, когато станат готови. Ето, приятели, как изглеждат моите макарони на фурна, само че в леко по-здравословен вариант с пълнозърнеста паста и сиренце. Току-що ги изваждам от фурната, готовички са. Оставям лекичко да застинат, нарязвам и сядаме да закусваме, защото вече нямам търпение. Толкова много обичам макарони, а те ухаят все едно вкъщи печа баничка. Толкова вкусно ухаят. Видяхте как ги приготвих, може да си ги направите и вие. По този начин да опитате тази рецепта. Изчаквам малко да застинат и ги нападаме. Голяма вкусотийка. След това
излизам навънка на разходка, защото трябва да се разхождаме още повече, когато хапваме въглехидрати. Винаги след тях излизайте навън. На разходка. Аз сутрин и вечер излизам на разходка в рамките на около 50 минутки. Ето как изглеждат моите макаронки. Вижте колко са съблазнителни. Запеченки с сиренце, разкошни са. Сядам да хапвам, защото наистина вече нямам никакво търпение да се насладя на тази вкусотийка. Ухаят невероятно на, както ви казах, на баничка. На баничка. И задължително, след като сте хапнали такава богата на въглехидрати закуска, излизате навън на разходка в рамките на 30, 40, 50 минутки. Достатъчно е. Разходете се, раздвижете се, за да активирате метаболизма, за да може да изгорите и калориите, които сте поели от въглехидратите. А същевременно с това ще понижите и кръвната си захар, ще дадете тонус и енергия на тялото. Така че не пропускайте разходката след закуска. Ако сте на работа в момента, отидете пеша на работа. Приятели, останете до края на това видео, защото ще ви покажа и днешната вечеря. Аз сядам да хапвам, защото наистина вече нямам търпение да закуся. И, приятели, накрая в това видео искам да ви покажа и нашата днешна вечеря. Ето така изглежда. Вие вече много добре знаете, тези от вас поне, които ме следят редовно и следят здравословната ми кухня, вече знаят, че вечерно време хапвам само салата или зеленчуци с протеин. През деня, видяхте сутринта, хапнах макарони на фурна с сиренце. Както ви казах, не хапвайте сладка закуска, избирайте винаги солена закуска. Въглехидратите ги оставете за сутрин или за обяд, но за вечеря много пъти съм казвала, но го повтарям, защото има много нови абонати на канала, които се интересуват от начина ми на хранене. Имам и хора, които ми пишат, че също искат да отслабнат 30 кг, имат нужда от това нещо и за това ви постоянно показвам моето хранене. Та вечерно време мисълта ми беше, не трябва да хапвате никакви въглехидрати, ако искате наистина да отслабнете и да сте здрави, най-вече да сте здрави, защото отслабването просто е един бонус на здравословното хранене. Важното е да сте здрави, а за да сте здрави, ето така трябва да изглежда вашата вечеря. Трябва да има салата, която е богата на фибри. Трябва да има домати, краставици. В случая има и авокадо в салатките. Нарязала съм и авокадо. Много полезна и качествена мазнина. Не се лишавайте от авокадото. Така че купувайте си винаги авокадо, когато е озряло мекичко. Ако не е толкова меко авокадото, аз го слагам в отстрани и след 3-4 дни някъде то омеква и става много приятно за хапване. Така че вечерно време, ето това е моята вечеря. За свежа салатка с моцарела. Това е плетена моцарела. Не е задължително да бъде моцарела. Може да си купите някакво хубаво сирене, качествено, но да сте сигурни в това сирене, защото скоро гледах едно предаване по Бразди и се възмутих от един производител на фалшиво, имитиращ продукт сирене. Имитиращо сирене. Как може? Направо съм възмутена, че дори да го показват даже по телевизора, това имитиращо сирене, приготвена от палмова мазнина. Гледах с отвращение буквално предаването.
защото с такова сирене храним децата. Самият човек, даже собственика там на мантрата, каза, че това нещо го дават на all-inclusivите. Много често оттам се взима неговата продукция и представете се на един all-inclusive отивате, плащате луди пари и накрая ви хранат с фалшиво сирене, с изкуствено сирене. И обясни човека, че това го правят, защото сме нямали пари и защото сме не знам какво вече, но това е пълна простотия за мен, да ви кажа, защото може съвсем малко да хапнете, но важното да е качествен продукт. Поне аз съм на това мнение. В случая това е плетена моцарела и салатка. Влезнах в един режим на обяснение, но бях много възмутена днес, като гледах това нещо и за това реших така да споделя с вас. Вие на какво мнение сте? Има ли място изкуствените или имитиращите продукти на нашата трапеза или нямат място? За мен, да ви кажа, приятели, по-добре без тях. По-добре, деца казва, 20 грама сирене, но да е качествено и истинско сирене, защото най-голямата вреда нанасят точно трансмазнините. А палмовата мазнина е източник на трансмазнини. Оттам нататък вече идват всички болести, идват инсулти, идват инфаркти и какво ли не. И после се чудиме, аз ям здравословно. Какво едеш здравословно с това изкуствено сирене? Още по-лошото е, че понякога те са замаскирани и трудно можеш да ги разбереш. Ако е честен производител и те напише, че имитираш продукт, да, но понякога са замаскирани. Това от мен. Вечерно време не хафайте никакъв въглехидрат. Много пъти съм ви казала, избирайте ето такива салатки с протеини. Може да е риба, може да е яйца, може да е пилешко филе, пилешка пържола, каквото и да е, но да няма въглехидрати. Въглехидратите, както ви показах, само сутрин на закуска или на обяд и с оговорката сутрин на закуска да не е сладка, закуската да е солена и вечерята няма значение кога ще хапнете. Важното е 3-4 часа след това да сте активни, да не легнете веднага след вечеря, в смисъл да не сте яли в 10 часа и веднага хайде по креватите. Оставете 3-4 часа време, разстояние. И така, сега вече времето е хубаво, след вечеря може дори да се разходите, ще направите още нещо, което е полезно за вас. Съвсем накрая, само да ви припомня простичките правила на здравословното хранене. Разпределяйте си храната 3-4 пъти на ден, оставяйте интервал между храненията около минимум 3 часа, което за мен е изключително малко време. Най-правилното е 4-5 часа разстояние между храненията. Между тези хранения не похафайте абсолютно нищо. Пийте достатъчно вода, ходете, движете се, видяхте след закуска колко крачки съм направила, публикувах ви снимката. Стремя се към 10 000 крачки на ден, но понякога стигам и до 18 000 крачки, така че разпределяйте си правилно храната, да не прегладнявате. И така, ако нещо ви е интересно и искате да разберете, пишете ми в коментар, аз с радост ще ви отговоря. За сега ви казвам чао, бъдете здрави, хранете се вкусно и здравословно. Ако не сте абонати на канала, а ви харесват видеята, които правя, абонирайте се и до нови срещи още утре с новото ми вкусно и здравословно видео. А сега ви казвам чао, ето с тази красота. Свежа салатка с моцарела. Чао, приятели, до нови срещи!